Сега. Айде, Бобчо. Айде, бягай си питката. На питката ще ли? Баци, но той не ги вижда. Боби, там. Там какво има, мамо, на табуретката? Аре, вземи си там. Мама. Добре, бе. Какво ще оставаш? Айде, тати, иди на... Айде, той почна да папа. О, напълни цялата остана, тале. То голямо парче. Айде. Айде, иди да види сега там. Айде. Чакайте, кое ще вземе? Ето, което е най-близко ще вземе. Компютърджия. Кое? Флашката си. Тале, бе. Хубаво, ясно. Ясно. Ех, душичката. Кое? Чупи си. Чакай се това. Айде, живот е Айде, здраве. бързо ходи по пътеката, бързо да проходи. Кое? Ти. Тебе? Айде, тати. Яско, Пак и ти. чакай да мина тогава напред. Тор, какво хвана? Топката. Топката. Не? Айде, ще удител. Първо беше флашката. Той всичките сега вече като Да. Първо беше флашката. книжка. Той сега всичките ще искат да ги разгледа. Да, си ги види. Не се хвърли на най-цветното. Толкова си. Не, ще отвори паста. Няма, не. Така да го запечатам. Айде, заче. Леко ще паднеш там, моите, че виж